Нежната медицина, така я наричат пациентите. Става въпрос за хомеопатичната терапия, която в последните години добива все по-голяма популярност. На какво се дължи това? Разбира се, на първо място на факта, че тя е ефикасна. Ако нещо не е ефикасно, то може да бъде временна мода, временно увлечение, но няма да бъде дълготраен интерес както за пациенти, така и за практикуващи лекари. Но втората причина, тя е изключително важна за голяма част от пациентите и тя е, че това е един вид много щадяща терапия. Тя не натоварва организма, няма странични ефекти, не влиза в нежелани лекарствени взаимодействия. Именно това определя големия интерес към тази методика. Но какво всъщност представлява хомеопатичната терапия? Това е вид медицинска терапия, която е създадена преди много години, преди повече от 250, от един немски лекар и учен, токсиколог, доктор Самуел Ханеман. Тогава той дава трите основополагащи принципа на този тип терапия, които продължават да бъдат валидни и до днес. Първи от тези принципи е принципът на подобието. Какво означава това? Това означава, че медикаментите в хомеопатията са изградени на базата на фармакологично активни вещества, които при експеримент върху здрави индивиди или пък при случайна интоксикация с тях предизвикват определени симптоми. Виждайки подобни симптоми в болния човек, ние лекуваме с безкрайно големи разреждания на същото това фармакологично активно вещество. За да стане ясен този принцип, ще ви дам един елементарен пример. Може би всеки е виждал ухапване, ожилване, по-скоро от пчела. Какво се получава? Получава се един оток на кожата, който е зачервен или розово-червен, щипещ, сърбящ, болезнен в същото време. Когато видим подобен обрив при наш пациент, дължащ се не непременно на ухапване или ожилване, дължащ се на някаква алергична реакция, например, ние можем да приложим безкрайно високо разреждане на едно активно вещество, което се синтезира от пчелата. Това е принципа на подобието. Той върви ръка за ръка с втория основен принцип – безкрайно малката доза. За да приложим това фармакологично активно вещество, най-напред то трябва да бъде многократно разредено, така че да бъде отнета всяка възможност да предизвика някаква нежелана реакция в човешкият организъм. И третия принцип на хомеопатията, принципът, който лично мен ме привлече към този тип терапия и който представлява истинско интелектуално предизвикателство за лекарите, това е принципа на индивидуалният подход. Нека да си представим следното. В кабинетът ни влиза пациент с висока температура. От гледна точка на конвенционалната медицина, обичайният подход е да изпишем антипиретик при този пациент, като единственото, с което ще се съобразим, е възрастта и теглото на пациента, за да можем да дозираме точно този антипиретик. От гледна точка на хомеопатията, да ни каже пациента имам температура, не е достатъчно. За нас е важно да знаем как точно той се усеща в хода на температурата, какви са конкретните изяви. Дали тази температура се повишава внезапно, дали има разтрисане, дали тя се повишава постепенно, дали след като се повиши дълго време остава повишена и трудно се сваля, или напротив, тя има осцилиращ характер, бързо се повишава, но и лесно спада. Дали пациента в хода на тази висока температура е зачервен, изпотен или напротив пребледнял, дали е отпуснат или напротив не може да си намери място. Всички тези детайли от хомеопатична гледна точка водят към изписването на различен медикамент. Защо това е толкова важно? Важно е, защото в хомеопатичната терапия ние се стремим да стимулираме индивидуалната реактивност на организма, да го подпомогнем в неговите естествени защитни механизми по отношение на заболяването. Докато в конвенционалната медицина ние се опитваме просто да потиснем симптома, който в момента се е появил при болния човек. Какво представляват хомеопатичните медикаменти? Най-често те се предлагат под две форми – монопрепарати и комбинирани препарати или така наречените специалитети. Монопрепаратите, както подсказва и самото наименование, съдържат само един вид активна съставка в себе си. Те са най-интересни от гледна точка на лекарят, който е завършил хомеопатична терапия, и от гледна точка на пациента, защото те позволяват на лекаря
да направи индивидуалната комбинация, онази, която е най-подходяща за конкретния пациент и в конкретната ситуация. Най-често монопрепаратите се предлагат под формата на гранулки. Ето едно такова флаконче с гранулки. Всяка капачка на флакончето играе ролята на дозатор. При завъртане на капачката изпадат гранулки. Когато изпаднат 5, което е обичайната доза в една терапия, капачката се отваря и гранулките се изсипват директно в устата, под езика, където е най-богатото кръвоснабдяване, и се оставят да се разтопят. Те са сладки, приятни на вкус и дори и децата ги приемат с удоволствие. Целта на поставянето на гранулките под езика е те да проникнат директно в кръвообращението, а кръвоснабдяването под езика е най-богато. Как да обясним обаче на едно дете, че трябва да държи гранулките под езика? Това, разбира се, е невъзможно. Малките деца просто хрускат гранулките. При контакт с лигавицата те бързо се разтварят и проникват в кръвообращението, така че това не е проблем. А със съвсем маничките гранулките се стригат и се разтварят в малко вода и се подават или в лъжичка, или с биберона на малкото дете. Комбинираните препарати най-често са под формата на таблетки. Приема се по една или две таблетки, зависи от комбинирания препарат, отново под езика или разтворени в малко вода за по-малките деца. Те съчетават няколко активни съставки в себе си и са предназначени за тези лекари, които искат да изпишат хомеопатичен продукт, но все още не са преминали курса на хомеопатично обучение и не могат да съставят индивидуална комбинация. Такива комбинирани препарати или специалитети се предлагат за често срещани симптоми и състояния. Например, има такива комбинирани препарати при възпаление на гърлото. Има комбинирани препарати, които могат да се ползват за преодоляване на симптомите при грип и грипоподобни състояния. Комбинирани препарати, които се използват при стомашни неразположения, при приглушаване, при пътуване и така нататък. Един често задаван въпрос от моите пациенти е: мога ли да комбинирам хомеопатичните препарати с други медикаменти, ако се наложи? И отговорът е да, може. В общественото пространство могат да се срещнат някои, бих казала дори опасни твърдения, че хората, които се лекуват с хомеопатия, в никакъв случай не бива да приемат конвенционални медикаменти, които потискат реактивността на организма. Т.е. те не биват да приемат антипиретици или температуропонижаващи, не бива да приемат кортикостероидни препарати, не бива да приемат антихистаминови препарати. Това са опасни митове. Всъщност, когато пациентът и неговото състояние изискват комбинирането на конвенционална терапия и хомеопатична терапия, няма никакъв проблем това да бъде направено. Дори то се прави с още по-голяма лекота и с още по-голямо спокойствие, отколкото комбинирането на два конвенционални препарата, защото хомеопатичните медикаменти не влизат в нежелани лекарствени взаимодействия. Друг въпрос, който често ми се задава е: нужно ли е да бъде пазена някаква специална диета, когато се приемат хомеопатични медикаменти? Отново в общественото пространство битуват вижданията, че хората, които се лекуват с хомеопатия, трябва да спрат кафето, трябва да сменят ментовата си паста за зъби с специална хомеопатична паста и така нататък. Не, това не е необходимо. Откъде идва заблудата? Идва от факта, че субстанции като мента, кофеин, какао, никотин предизвикват спазъм на кръвоносните съдове и по този начин нарушават резорбцията на хомеопатичните медикаменти. Но този спазъм не е вечен. След 30-40 минути този спазъм вече е отминал и вие спокойно можете да приемате хомеопатичните медикаменти. Безопасна ли е хомеопатичната терапия? Като лекари, ние винаги се ръководим от принципа primum non nocere, или първо не вреди. Това означава, че се стараем да бъдем ефикасни, стараем се да помогнем на нашите пациенти, но гледаме да го направим по възможно най-безвредния за тях начин. Това е причината често да посягаме към хомеопатичните продукти. Но, и тук това но е голямо, има състояния в медицината, които не могат да бъдат лекувани само с хомеопатия. И ако лекарят, който ви лекува, не е добър лекар, или още по-лошо, ако човекът, който си позволява да практикува хомеопатия, въобще не е лекар, тогава съществува опасността да бъдат прекрачени онези граници, след които
хомеопатията не може да продължава да бъде самостоятелно лечение при конкретния пациент. И да, хомеопатията в ръцете на хора, които не са медици, може да бъде опасна. Именно заради прекрачването на тази граница. Ще ви дам следния пример. В кабинета идва човек с кашлица. Ако аз не съм лекар, но съм изкарал някъде хомеопатични курсове и съм решил, че мога да практикувам, единственото, което мога да направя, е да разпитам пациента как точно кашляте, какво провокира тази кашлица, какви са усещанията в хода на кашлицата, но аз не мога да преслушам този пациент. Ако аз съм лекар, първото, което ще направя, след като разпитам този пациент, е да го преслушам и в зависимост от това, което чувам на слушалка, да назнача допълнителни изследвания или ако се налага да включа антибиотична или друга терапия към хомеопатичната, която ще подбера за този пациент. Защото ние бихме могли да лекуваме една остра инфекция на горните дихателни пътища, протичаща с кашлица, само с хомеопатия, но не бихме могли само с хомеопатия да лекуваме една пневмония, без да изложим на риск своя пациент. Затова моя призив към пациентите е: не се лекувайте при хомеопати, които не са лекари, защото това може да бъде опасно за вас. А освен всичко друго, подобни практики са и незаконни. Българското законодателство, Закона за здравето, постановява, че хомеопатия може да бъде практикувана само от магистри по медицина и дентална медицина. Дали хомеопатичното лечение не е просто лечение базирано на плацебо ефекта? Т.е. дали пациентите, лекувани с хомеопатичния метод на лечение, не се подобряват само защото вярват, че се лекуват? Изкушаващо за някои е да се плъзнат в тази посока, предвид ниската доза на активно вещество в хомеопатичните медикаменти. Човек се пита как толкова малка доза активно вещество може да окаже реален ефект върху човешкия организъм. За съжаление, към днешна дата не можем да кажем точно как. Има множество хипотези, но може би на бъдещето принадлежи квантовата медицина да разнищи какъв е точният механизъм на въздействие на хомеопатичните медикаменти. Но с какво разполагаме към момента? Към момента разполагаме вече с множество клинични проучвания срещу плацебо, които доказват, че хомеопатията не е метод, почиващ само на плацебо ефекта. В тези проучвания една част от пациентите приемат хомеопатични медикаменти, а друга част, така наречената контролна група, приемат плацебо, т.е. гранулки или таблетки, които изглеждат като хомеопатичните, но не съдържат активна субстанция. Резултатите показват, че ефектите в групата, приемаща хомеопатичния медикамент, са много по-големи и по-сериозни от ефекта в групата плацебо. Т.е. хомеопатията е много повече от плацебо. Онези, които се интересуват, биха могли да намерят в интернет пространството множество подобни проучвания. Те вероятно биха попаднали и на проучвания, които твърдят точно обратното, че ефекта на хомеопатичните медикаменти не се отличава от този на плацебото. Откъде проистича тази разлика? Проистича от факта, че хомеопатията, както и всяка друга терапия, не е панацея. Тя има заболявания, при които е изключително ефикасна, изключително добро оръжие в ръцете на добре обучения лекар. Такива са острите респираторни заболявания, алергиите, различни функционални нарушения, като предменструалния синдром, например, и така нататък. Но има и други заболявания, при които нейният ефект е много по-малък. И именно за това е важно да ви консултира лекар, който да прецени къде хомеопатията може да бъде самостоятелна терапия и къде тя може да бъде само допълващо или съпътстващо лечение. Кое още ми дава основание да кажа съвсем спокойно, че хомеопатията не е плацебо лечение? Фактът, че тя с успех се прилага при много малки деца, дори при бебета, където плацебо ефектът е сведен до минимум. Фактът, че тя се използва в много страни и във ветеринарната медицина, където също плацебо ефектът не играе никаква роля. Фактът, че се публикуват вече и много експерименти върху животни с хомеопатични медикаменти, които доказват тяхното действие. Всичко това ми дава основание да твърдя, че хомеопатията е изключително ефикасен метод на терапия при определена група заболявания и нейният ефект
категорично не е просто плацебо ефект. Безспорно днес хомеопатията добива все по-голяма популярност, но и за този метод на терапия, както вероятно и за много други неща, може да се каже, че новото всъщност е само добре забравено старо. Нека да се върнем малко назад в историята на българската медицина. Първият български лекар казва се доктор Марко Павлов и завършва медицина през 1808 година в медицинския факултет на Монпелие, Франция, най-стария медицински факултет в Европа. След време той се връща да практикува в България, работи във Велико Търново и през 1823 година създава първата българска аптека. В тази аптека са продавани хомеопатични медикаменти и е намерен хомеопатичен справочник. Отиваме малко по-напред в историята. Близо 50 години след него един друг виден български лекар, доктор Георги Миркович, завършва медицина отново в знаменития за онова време медицински факултет в Монпелие. Неговата история е дълга, но той прави добра кариера и през 1884 година е избран за академик на структурата, която предшества настоящата Българска академия на науките. Само година по-късно, 1885 година, той издава книгата си «Домашен хомеопатичен лекар». Къде сме днес? През 1996 година хомеопатичният метод на терапия започва да се преподава в медицинските университети на София, Пловдив, Плевен и Варна. Той се преподава на студенти по медицина, като свободно избираема дисциплина, преподава се на студенти по фармация, но също така се преподава и като следдипломна квалификация на вече дипломирани лекари. Курсът на обучение е двугодишен, провежда се съвместно с Европейската школа по клинична хомеопатия и се кредитира като продължаващо обучение от Българския лекарски съюз.